Ето ни на входа на апартамента. Намираме се в антрето. Виждате портмантон, домофонната система. Вдясно е вратата към санитарният възел, който е общ, баня с тоалет. Продължаваме напред към хола. Холът е с много добри размери. Осветен. Холова секция. Климатик. И балкон. Както виждате, пред сградата има доста голямо място за паркиране. Голям паркинг. Ето ги съседните блокове. А вдясно от сградата се намира и големият супермаркет на района. Г-образен коридор и попадаме в спалнята. Както виждате, обзаведена с двойно легло. Гардероб с погледални врати. Климатик. И към спалнята също има балкон. По-малък е от другия. Но същевременно не е много малък. И той ни извежда към другата фасада на сградата. И тук имаме паркинг с достатъчно място за паркиране. Много зеленина и доста добро разстояние до съседните сгради. С една дума, простор. Кухнята. Тя е с неголеми размери. Маса. Комбинирана готварска печка. Мивка. Има също така хладилник. И трябва да отбележим, че към кухнята има една малка лоджия. Слънцето грее точно в прозореца в момента и това се вижда на клипа. Слънчево, добре разпределено и кокетно жилище.